Мислите, но не съвсем. България скърби за тебе, дяконе. Без сило бяла риза и печем, като светкавица пронизват мряка. За кой ли път в лъвския ти скок не стърсим жадно смисъл и опора, а ти ни даде простичък урок, до смърт да си останем честни хора. Минута за поклон, да помълчим, най-святата минута в живота ни. Ще можем ли дълга да си платим, апостоли, пред твоята Голгота? Светът е все така несъвършен. Животът ни е кръстосан от въпроси, притиснати от грижи. Ден след ден в душите си разпятието носим. Поетите с присипнал глас редят куплети, като въглени в жарава, ала остава глух и ням светът, потънал в суета и мрачна слава. И нещо пак не ни достига днес, небето слиза над главите ниско. Кой ще вярва в думичката чест, къде са идеалите ти чисти, как кривиците в нас да заличим и времето без страх да преобърнем. Минути за поклон, да помълчим, историята няма да те върне. Орисани сме да живеем тук, в земята на войводи и апостоли. От нас единствено, от никой друг, зависи отговорът на въпросите.